Народът прие еврото и вече е доволен от ситуацията. Ще ти еба майката, защо лъжеш народа, боклук такъв? Здравей, бабо, какво мислиш за еврото в България? Еврото е като салама на мъжа ми, понякога влиза, понякога излиза, а накрая като влезе не работи. Чичо, знаеш ли, че голфа е по-добър от Мерцедес? Хай, сиктир, не искам повече да те виждам тук, чуваш ли ме? Махай се! Майката ви римска! Кой пуска лъвма? Аз дойдох за бой, не за сафари, бе, ей! Абе хора, защо никой не ми каза? Влизам тука за банани и гледам евро пише. Наближи. Наближи. Яго, братче да леко не е съгласен. Искаме си лева обратно. Тралалеро, тралала. Балерина капучина. Брр, брр, патапим. Бабо, как успя да си позволиш тази кола? Как че доям всеки ден Басбер. Младото поколение нищо не разбирате. Какво хапна днес, бабо? На Деница. О, искаш ли да изядеш моята? Мислех, че ще ми подадеш пишка. Ядеш ли Мариамет, бабо? Че донаправо ми се разпра гъза от него. Как така? Да цяла вечер имаше прр в кенефа. В задния двор на този дом бе открит вкаменен динозавърски ташак. Собственикът се опита да го продава, но държавата го конфискува. Работя в радиация, храната свети в тъмното, пика е на 3 цвята и още ми викат здрав. Ако това е живот, балсам го аз! Извинете, какво държите в ръката си? Господ да ги благослови! Поръчах вентилатора, ми пратиха вибратор! С това да си вентилирам гъзали! 99 минути, ма! Да не топля земята, ма! Да ти ева и ядрения таймер, и електрониката, и копчетата ти, дето ми се подиграват! Кажете ни защо сте бедни. Щото на той му продадоха лъвов мост в София. И искаше да му сложим билетен автомат на двора Амсалак. Спира ли водата често при вас? Не е спирала, тя капе. Като душата ми. 6 от 6! Милионер съм, бе! Ох, забравих да усна фиша. Ама какво толкова, нали важното е здраве? Майка ти да еба! Кой бе майка му стара? Сложи киселото мляко в банята. Сега ще мириша на таратор цяла седмица. Абе, това не е футбол, бе! Това е цирк с педали! Ебал съм ти играта и виртуалните ритни топковци! Лева или евро, кой предпочитате? Евро ми влезе в съня и ми каза: не съм за теб, бабо. От тогава не гоща. Лева или евро и кой предпочитате? Лева е като стария ми мъж. Не струва много, ама си го обичаш. Кой мамицата му купува парашут от Алиекспрес? Ще падна като чувал с картофи, бе! Извинете, знаете ли къде сервират добра пържола тук наблизо? Стига, бе, умираме от жажда, а ти ми говориш за пържола! Вън от тука, бе, малоумник! Замръзнаха ми ташаците, а тия пеят песни. Ебал съм ви удата! Дай ми ракия, не ми пей!